Здравейте! На 6 ноември започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. След втория тур на местните избори вече можем единствено да броим резултатите. В първата част на предаването ще ни гостува кмета на Стара Загора Живко Тодоров, а във втората част Паулина Захариева, тя е концертмайстор на Държавна опера Стара Загора, ще прави изложба, с която ще бъде открит фестивал на оперното и балетно изкуство този месец в Стара Загора, така че останете с нас. Предаването продължава до 10. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте на вас и на вашите зрители. Да започнем първо с най-актуалното. Това са резултатите от втория тур на местните избори. Да кажем за Стара Загора, че в община Стара Загора се проведоха в 7 села такъв местен вод. От 7 села 4 са спечелили от кандидати на ГЕРБ. Това видях, мисля, че последните резултати. А в област Стара Загора, в Казанлък, 3 общини се проведе втори тур на местния вод. Казанлък печели Галина Стоянова, с малко, но печели. От ГЕРБ в Раднево имаме нов кмет, избран от БСП, Възраждане и местна коалиция, мисля. И в Николаево е нов кмет, който не е ваш също, на БСП е кандидат и коалиция, мисля. Така че за страната е още по-шара на картината. Какъв е първият извод, който си направихте? Първо отново искам да използвам възможността да благодаря на всички, които ме подкрепиха, мен лично, както и екипа, с който работим. Абсолютно сте прави. В 4 села печелим, и това са Могила, съответно печелим в Змейово също, в Оряховица, в Петрово. Това са балотажите, които се проведоха в селата. В 3 други села печелят съответно 2 кмета на БСП и Земеделски народен съюз в Братя Кунчеви. Така че наистина картината е доста шарена в страната, но вижте, много хора не си дават сметка, аз гледам анализаторите от няколко дни, че кметският вод е много мажоритарен вод. И съответно там, където има добри кандидати, хората ги подкрепят. Там, където има грешки на партиите и са издигнали лош кандидат, съответно хората гласуват срещу тях. Това е от моя опит, който имам в политиката, най-ясният прочит на ситуацията. И просто в това партиите не искат да си признаят, че са издигнали лоши кандидати и започват различни трактовки, които според мен са неточни, неясни и така се повече оправдания се чуват, отколкото реални действия. Какво ще кажете за ситуацията в София? В София за мен очаквано спечели Васил Терзиев. Аз не съм имал други очаквания още от февруари месец, от както за първи път се чу, че всъщност той ще бъде кандидата, защото тенденцията беше за промяна в София от доста време насам. И вие виждате, че оттам тръгнаха и протестите, оттам тръгна голямата енергия за промяна. Тя беше свързана с това, че просто в София явно хората искаха нещо по-различно да видят като управление. Така че за мен това не е изненада. Самия Васил Терзиев... А изненада ли е разликата? Тя е съвсем минимална, която може би сега и това също не е изненада. И това не е изненада. Ще ви кажа защо. Първо не е изненада, че спечели той, защото е сравнително млад човек. Човек, който идва от IT сектора, от бизнеса. Това е точен профил за така младите хора в София, които гласуват много активно. Не е изненада и малката разлика, защото пък в България самото политическо пространство е страшно фрагментирано в момента. И вие сами виждате, че така общинските съвети са много шарени, парламента ни е шарен, съответно никой с никой не се разбира, което е изключително неприятно. Надявам се, че тази политическа обстановка ще утихне като напрежение. Има и ще може тема да се работи много по-нормално, защото хората искат да се върши работа, не да се политиканства само. Исках да питам, има ли тема свързана с незатворената страница ДСЕ? Не знам, на мен лично ми се струва малко странно, 30 години след началото на прехода, да говорим отново за държавна сигурност. Вижда се, че младите хора така не отварят тази тема. А ниската избирателна активност?
Тя беше и в Стара Загора, но сега още по-ниска на втория тур. Е нормална след 5 пъти парламентарни избори. Сега местните избори дойдоха като чили като поредни. И на хората им омръзна от постоянно кампании, съответно агитации, ако щете. И според мен това изигра основна роля за ниската избирателна активност. Не е нещо друго. Не смятате, че има някакви други явления или тенденции за отдръпване? Ами, политическия спектър е много шарен. Има всякакви кандидати. В отделни общини имаше по 15 кандидата за кметове, така че не вярвам да не е имало избор. Избор е имало, просто след поредни избори, след 2 години непрекъснато така политиканстване и противоречие между партиите, хората са отвратени от политиката като цяло. И това е основният проблем. Сега обаче какво ще се случи с правителството след втория тур на изборите? Това беше, изчакваше се като някакъв тест, за да се види какви са силите, както се казва, брояха се силите в некоалицията. Вие казахте на пресконференцията, това е трудно да се прогнозира, но аз не виждам алтернатива в момента на каквото и да било, тъй като основните градове се печелят от съответно Продължаваме промяната и ГЕРБ. Това са основните партии в момента, които са вдясно. Аз винаги съм казвал, че на България е необходимо дясно управление, а не нещо друго, защото към този момент, ако искаме развитие, растеж, това предполага десни политики. Ако сме богата държава, бихме могли да разсъждаваме върху това, как да преразпределим това, което имаме. Но като имаме малко и виждате, че едва се връзва бюджета с 3% дефицит, нещо, което е така изключително сложно в тези времена, има и войни наоколо, така че не очаквам особени сътресения. Само, че в сряда какво ще решава ГЕРБ? В сряда предполагам, че ще трябваше да се събере. И аз нямам точна информация. Какво научих от медиите. Борисов каза, че ще свика партията, за да решавате каква ще бъде съдбата вече на некоалицията. Вижте, в едни такива избори винаги има емоции. И аз отдавам всичко това на голяма степен на емоциите от изборите. За мен прочета е следния, че трябва там, където сме загубили, говорим партийно, да бъдат потърсени по-читави хора. Когато има свестни хора, тогава народа, както се казва, гласува доверие. Но когато има изхабяване на някои места, за Варна специално, отдавна имаше индикации за това. Така че аз не съм изненадан от тази загуба. Пазарджик, изненадан ли сте? В Пазарджик съм изненадан не от друго, а от това, че са дали отпор на това, което беше в местната власт. Защото и аз понякога съм се чудил така как дарени колеги биват избирани, но ето, че това е моят прочит. И в Благоевград има нов кмет. Там също. За Благоевград нямам наблюдения в интерес на истината. За Илко Стоянов не мога да кажа дали е бил добър кмет или не. Той имаше и малко време да работи, реално 2 години. Да. Но там, ако си спомняте, при това пък имаше кмет от БСП за 1 година, който беше отстранен от съда, така че явно там хората си сменят по-често кметовете през 1-2 години, което не знам пък колко е добре за самата община, защото си представете какъв стрес е това за администрацията непрекъснато да се въртят различни кметове с различни изисквания. Така че, според мен, ще видим какво ще се случи, но тази нестабилност в местната власт там не е добра. Добре, ако искате да... Ако това е общата картинка, която долу-горе начертахме, да отбележим, че в Русе е БСП кмет. Изборите са мажоритарни. Но са мажоритарни. Точно така. Хората се гласуват за кандидата. Тоест не си правите по-дълбоки изводи чисто в политически план? Не. В никакъв случай правя си избори единствено за това кой какви кандидати е издигнал. В Русе колегата, аз лично съм с много добри впечатления от него и не се очудвам, че хората го избраха. Така че, който работи модерно, по-гъвкав е, съответно се приспособява към новите изисквания на хората, смятам, че той печели. От Пазарджик колегата, просто той изглеждаше като динозавър от миналата епоха. Динозавър с няколко мандата. Да, но от миналата епоха. Този начин и този стил на управление
въобще не може да съществува в сегашните години. И смятам, че хората си избраха млад кмет, който да промени точно този стил. Което вече, правим една препратка вече към Стара Загора, означава, че е изключително важно това да един управление да се променя. Така е. Да живее в сегашно време, да гледа към бъдещето. Това е общия извод, който можем да направим. И за това винаги съм казвал, че това доверие, което на мен ми дадоха хората в Стара Загора, ме задължава, прави ме много отговорен и смятам, че аз трябва да отвърна подобаващо на това доверие, като дам на хората това, от което имат нужда. Бяхте доста категоричен, да не кажа остър, по време на пресконференцията, че няма да търпите повече хора, които са нелюбезни, които не си вършат работата в администрацията, че ще има драстични, не знам, но промени, сериозни промени в екипа ви. Ще има сериозни промени и смятам, че ние трябва да отговорим точно на тези изисквания на гражданите. Да има любезна администрация, бърза, добра, да откликва на проблемите, да бъде сензитивна, това е много важно, или чувствителна, както е българската дума. Защото има наистина хора, които според мен не вършат достатъчно добре своята работа и аз очаквах изборите, за да мога да направя тази промяна, защото такава промяна не се прави няколко месеца преди изборите. Вие няколко пъти по време на управлението на Стара Загора сте имали такива, как да кажа, по-остри, да кажем, намерения за промяна и сте били недоволни от управленския ви, да кажем, екип. Общо казано, сега по-различна ли е ситуацията? Виждате, че в течение на времето се направиха определени промени да. В администрацията, защото няма вечни хора. Всеки се изхабява по някакъв начин, или се изтърква, или няма достатъчно енергия, ако щете. Така че ние трябва да направим необходимите промени, които да дадат тласък на администрацията, които да дадат промените, които хората искат, да спрем с това безкрайно бавене на ремонти, да има повече контрол. Това искат хората. Това е най-големия проблем в момента на управлението, което имаше до момента. И аз това чух и от хората в кампанията. Работете по-бързо, харесваме това, което правите, но с повече контрол го правете. Направете администрацията по-любезна, по-бърза, да не чакаме един документ и съответно по етажите да трябва да се лутаме. Ето това искам да променя и това е основната ми задача през следващите месеци. И другото, разбира се, е да работим по програмата, която сме заложили първоначално, защото в нея има много хубави неща, които са свързани с икономическото развитие на Стара Загора, образованието и съответно проектите, които трябва да бъдат реализирани в община Стара Загора. Прозрачност. Това в кои сфери ще бъдат промените? Промените ще ги обявя следващата седмица. И кога ще ги обявите? Да. Веднага след... Не тази, а следващата. Да, точно така. В четвъртък е клетвата, така че понеделник или вторник следващата седмица ще обявя всички промени, които ще бъдат направени. Така няма да изпреварвам предварително, да, за да не се правят догадки. И смятам, че няма да бъде коректно предварително да обявя съответни ресори или хора. Но за мен е изключително важно да имам млад екип, екип, който да бъде с перспектива и смятам да заложа на това. А всички заместник кметове ли ще бъдат нови? Не всички ще бъдат нови. Ще има и такива, които така са работили добре и считам, че трябва да останат. Колко сериозни ще бъдат промените на средно ниво и ще има ли такива? Няма да се правят самоцелни промени. Промени ще има там, където има слаби звена и там, където има най-много оплаквания от гражданите. Добре е, че получавам непрекъснато обратна връзка. Аз имам постоянно и приемни дни. Всяка седмица приемам между 100 и 200 човека, зависи от начина, по който е организирана седмицата. И в тези срещи хората ми споделят много неща. Така че аз съм подготвен по отношение на това, кои хора не си вършат достатъчно добре работата и кои съответно трябва да бъдат подменени. Лоялни или кадърни, нали? Това въпрос е и пред всеки един управленец. Трябва да бъдат на първо място кадърни хората. Разбира се, лоялността не към мен лично, а към интереса на общината, към гражданите също е важна, защото един служител, който е лоялен, няма да
прибегне към корупционни практики. От тази гледна точка те трябва да бъдат лоялни към хората. Да. Никога не съм държал да имам лично лоялни хора към мен и хората, които ме познават, знаят, че аз гледам да ги печеля с работа, а не с други методи. За мен това е абсолютно излишно. Радвам се дори, че секциите, в които губя, това са няколко на брой. Едната е в... всъщност не едната, а те са няколко в квартал Лозенец, където губя изборите, в Братя Кунчеви също и в село Козаревец. Това са трите места, на които губя. А защо се радвате? Радвам се, защото няма да има спекулации. После, по отношение на контролиран, ромски вод и така нататък. Това са секциите с ромски вод, да кажем, нали, за зрителите. Точно така. Да. Защото знаете, че винаги, когато един дългогодишен кмет печели, винаги се започват спекулации, че това е станало по определен начин. Аз винаги съм търсил честна победа, в честна битка и съответно положителна кампания, която съм водил, защото смятам, че хората заслужават това. Решение, а не критика. Казахте, че лишаването от машинен вод е ударило и ГЕРБ, и вас лично. Категорично. Не знам, чия беше идеята да спретнат тя продължава тази идея и във втория тур. Да. Виждате какви проблеми беше с хартията. За съжаление, смятам, че основният негатив падна върху нас, защото много от хората гласуваха преференциално и през цялото време се водеше и преференциална кампания от нашите кандидати за съветници, което в крайна сметка се оказа погрешно, не че те са виновни, но ЦИК, организирайки всичко това, се случи така, че има над 10% невалидни бюлетини в община Стара Загора и това ограби гласовете на много хора. Стара Загора е втора политическа сила това. Невалидните бюлетини съставляват втора политическа сила. И това е изключително неприятно. Да. За съжаление, все още не можем да се справим с Байганю, който прави избори. Аз мисля, че сме окачили урисани това да ни се случва до завинаги това да бъде. Не знам, аз картината. Не виня само ЦИК. Вероятно има грешка и от министъра съответния или пък заместника му. Ще видим как ще се развие тази линия. Но при всички положения... Но така или иначе резултатите са такива. Така е. За да минем и през тази тема с Общинския съвет, по-различен ще бъде Общинския съвет, защото малко по-малко са местата за ГЕРБ, по-шарен, като че ли ми се струва, по-нови, т.е. различни формации влязоха. На кого ще разчитате? Ще разчитам на всички, които искат да подкрепят добрите решения. Винаги съм казал и в предния мандат, че аз не съм налагал никога на Общинския съвет някакви лобистки решения или нещо, което е в противовес с интереса на гражданите. Така че, когато е имало такива предложения и сме ги виждали предварително, аз съм ги оттеглял, когато има нещо неясно, нередно и така нататък. И не мисля да бъде по-различно и в този мандат. Ще търся така синхрон по основните въпроси. Разбира се, най-важните въпроси са бюджетните въпроси. Да. С какво ще започнете момента да питам? Ще започна в Общинския съвет или в администрацията? В Общинския съвет, да. В Общинския съвет има наредби, които трябва да бъдат променени, да бъдат внесени. Ще започнем с местните данъци и такси. Най-вероятно там ще предложим известно увеличение на някои направления, защото от 1 януари става 933 лева минималната работна заплата, т.е. ще имаме по-големи разходи в администрацията, данъците не са променени от 2012, но въпреки тези промени, които ще предложим, те ще бъдат пак много по-ниски, отколкото останалите големи градове. Ние ще се съобразим ставките наистина да се бутнат леко нагоре, но това да бъде така посилно за хората. В чие лице виждате реална опозиция в този Общински съвет? Надявам се никой да не се индикира като опозиция предварително, защото какво означава опозиция на местна власт? Опозиция ще има тогава, когато се предлагат грешни решения или съответно нещо не е както трябва. Но в противен случай не виждам за какво трябва да играем на пук, ако това е целта. Смятам, че хората в Стара Загора не заслужават това. И другото, което е, че всеки един кандидат за кмет, който е поемал ангажименти към Стара Загора,
неговите ангажименти не свършват с края на изборите, а той трябва да докаже във времето, че наистина работи в интерес на града. В администрацията с какво ще започнете? В администрацията ще започна с, разбира се, асфалтирането на улиците, което трябва да приключи. Трябва да приключи ремонта обаче първо. Точно така. Той вече там, е към края си. Може ли да кажете, понеже бяхте доста категоричен, че няма да претърпели сте лични негативи заради това забавяне и начина по който се изпълнява ремонта? Да, виждаме вашата улица. Това е нашата улица, да. Тя стои така от 2 месеца почти. Така е, защото когато преди 3 години говорих на министъра на регионалното развитие, че тези проекти трябва да се изпълняват от общините, а не от ВИК, тогава не ме взеха така сериозно, но сега виждам, че насякъде колегите в страната се оплакват от начина по който се изпълняват тези проекти. Това е. Просто централната власт много често допуска грешки и от това страдат включително и кметовете. Ще бъдат преразглеждани договори, казахте. Категорично. Смисъл, как ще приключи тази работа сега? Аз не мога да говоря от името на ВИК и да кажа какви санкции ще понесат фирмите. От страна на общината, наша гледна точка, общинската власт. Ние няма да разпишем акт 15. Mm-hmm. Това е единствения контролен начин общината да реагира. Е акт 15. Когато дойде време за подписването му, аз ще проверя заедно с екипа на общината абсолютно всички улици, тротуари, дали са възстановени, дали са направени както трябва. И ако не са, ние акт 15 няма да разпишем. И съответно, това е предупреждение към ВИК, към фирмите, защото те няма да си получат парите и проектът ще се провали по този начин. Нека да видим какво ще направят те. До сега имало ли междинни плащания? Предполагам, че е имало, но те не зависят от общината. В смисъл не се разписват от общината. Ние подписваме акт 15. Това е документа, който ние имаме ангажимент да подпишем, ако всичко е направено. Ако не подпишете акт 15, какво следва? Ако не подпишем акт 15, те не могат да си приключат обекта и не могат да си получат парите. Да. Така че в тях е топката. Сега дойде време, една година ние търпяхме негативи, сега дойде време да видим какво ще направят те. Кога е развръзката, така да кажа? Доколкото разбирам, проектът трябва да приключи до края на месеца, трябва да има разписан акт 15, за да могат те до средата на декември да се оформят плащания, комисии и така нататък. Да. Добре. Така че, нека да видим какво ще направят. Аз поемам ангажимент, че общината няма да разпише, ако всичко не е отстранено до тогава. И това оказвам категорично. Добре. По отношение на общинските обекти обаче, там където има забавяне, ще предстоят сериозни санкции. Къде има забавяне? Ами, так имам съмнение, че забавяне ще има на Тричура юг. Затова предупреждавам предварително фирмите. Срокът им е до края на ноември, да приключат с първата част, която е до сервиз Диана, ремонт на квартала. Ако не го направят, ще понесат сериозни санкции. Да не говорим, че съм готов дори да тръгнем към разтрогване на договори, ако не се спазват сроковете и начина по който се работи продължи. Ще има инспекторат, който да контролира организацията на движението, дали работят с подходящо работно облекло. Ще искаме проверки с инспекцията по труда, ще искаме проверки включително с РИОСВ за замърсяване и така нататък. Така че с контрола ще се затегне сериозно. Наистина през тази последна година се насъбра страшно много на хората от към ремонти. Аз лично съм стискал зъби много пъти, не заради нещо друго, а защото знам, че този ремонт е важен за града и трябва да приключи успешно. Иначе сме можели във времето да ги спрем поне 10-15 пъти за начина по който работят, но ако го бяхме направили, нямаше да приключи този проект и съответно Стара Загора щеше да се лиши от възможността да се подмени канализацията и водоснабдяването. Както в момента се случва в Пловдив, в много други градове, където фазираха тези проекти. Какво означава да фазират? Означава приключват до където са съответно свършили работа и по-нататък ще продължат да работят, когато има отново пари.
Ама това може да е след 5, след 10 години, кой това знае кога. Това с акт 15 не е ли същото обаче? Това е предупреждение. А, предупреждение. Това е предупреждение, да. Защото тя 95% сигурно от работата е свършена. Но тези 5%, които остава да свършат, всъщност, ако не се дадат в момента така агресия в работата и съответно да започнат да работят по-активно, смятам, че ще претърпят сериозни санкции. А кога ще асфалтирате в такъв случай? Сега сме в навечерието на зимата. Би трябвало да асфалтират още тази седмица, така че очакваме ги. Да. И аз лично днес ще проверя докъде са всички подобекти на, на този проект. Кажете ни какво става с драматичния театър, с ремонта там. От известно време не се работи на този обект. Защото има промяна на проекта и по време на промяната в проекта всъщност няма как и да се продължи работа. Така че какво значи очакваме, вече нещата са горе-долу уточнени. Ами това е начинът, по който се изпълнява конструкцията, тъй като там на театъра има конструктивни проблеми и трябва да се направи укрепване. С проектанта се прави промяна в самия проект, начина, по който трябва да бъдат изпълнени съответните укрепвания. Така че това е промяната, която в момента се очакваше и те вече могат да стартират и да продължат да работят. Тоест въпрос на време ли е да, да се започне? Да. Добре, и още една такава по-малка тема, но е свързана с градско пространство и тя е свързана пак с централната градска част. Това е пространството зад универсалния магазин. Миналата седмица канихме представители на граждански организации, гражданска организация, която предложи друго решение за това пространство, да не е паркинг. Да, и ние се съгласихме с него. Вие се съгласихте, да. Докъде обаче стига това? Мисля, че има комуникация между главния архитект на общината и гражданите, които арт колектива всъщност, който така има съответните идеи. Така че с ние ще за се съобразим. Или не, да. Или нещо такова, ние ще се съобразим с това. Тяхно намерение и съответно пък за целия площад за улица, да, Пазарска, за сега в момента ще пуснем конкурс, говоря в момента следващите седмици. Ще пуснем конкурс, който да избере най-добрия проект за оформяне на това пространство и в последствие ще тръгнем към неговото изпълнение. Имаше това проблем е с собствениците на паркинга отдолу, какво, там как ще се реши този въпрос? На има два варианта, или да го откупим, или съответно да те да извършат необходимото укрепване, което трябва да подсили така основите и колоните, които са на този паркинг. Това ще бъде ли решено в рамките на този мандат? Смятам, че да. Да. Дойде време и това пространство да бъде оправено, тъй като то е страшно неогледно и ние ще се съсредоточим върху това да направим един хубав градски център, там зад универсалния магазин. По отношение на, на индустриалните зони, имате всъщност амбициозна програма. За индустриалните зони, това е една от темите, с която също ще започна. И това ще бъде среща с министъра на икономиката, веднага след като встъпя в длъжност, за да мога да разговарям с него по отношение на летище Стара Загора, да се стартира там проект за изграждане на канализация, водоснабдяване, газ, ток, вода, абсолютно пълна инфраструктура и тези терени да бъдат включени в една индустриална зона, която да започне да привлича инвеститори. Това смятам, че е от първостепенно значение за града ни като следваща дестинация за привличане на големи инвеститори. А има ли такъв интерес? Има. Има огромен интерес към Стара Загора. За съжаление, в момента няма добри терени и това всъщност ще бъде решението с летище Стара Загора и съответно зона Еленино да предложим подходящите земи, за да могат хората да инвестират в тях. Това ще е първата индустриална зона, която ще ви бъде като задача, да разбирам. Останалите Еленино? Еленино в момента е отворена мярката за кандидатстване за изграждане на инфраструктура в индустриалните зони. За съжаление, служебният кабинет е сложил предимство единствено за общините в Северна България, което аз лично смятам, че е огромна грешка. Защото служебният кабинет, имате предвид, че още не е поправено това ли? Или не може да се поправи? Ми не може да се поправи, тъй като вече е обявена програмата. И вместо
общини като Стара Загора, които ще пострадат от зеления преход, да се насочат средства на там, ние ще ги даваме на изостанали общини, които съответно нито има толкова голям интерес, нито има кадрови потенциал там. Така че аз не разбирам тези действия на служебния кабинет. Смятам, че те са изцяло погрешни. Дано в рамките на тази програма да успеем да се класираме, тъй като на тях им се дават допълнителни точки за това, че са изоставащи региони. Но все пак, ако няма достатъчно много проекти, които да изпреварват по точки, смятам, че ние имаме шанс да се класираме и да изградим своята индустриална зона, която ще ни даде възможност за допълнително така развитие на Стара Загора и от друга страна да компенсираме промените, които стават в комплекса Марица Изток. Като заговорихме за комплекса, всъщност предизборната кампания започна с протест на магистралата. Сега ситуацията е като че ли успокоена, но какво се случва там? Смятам, че само привидно е успокоена. Да. Това, което трябва да се направи е максимално дълго да се задържат работещите в комплекса, докато се преоборудва, така да се каже, или трансформира икономиката на Стара Загора, докато не можем да дадем алтернатива. Трябва да имаме изградени индустриални зони, трябва да има обучителни центрове, трябва да има кариерни центрове, които да работят. Разбира се, трябва да има и много проекти, които от държавата да бъдат финансирани. И за това ще трябва период от поне 6-7 години, за да може да се трансформира целият този сектор. Така че 2030 година поне трябва да бъде гарантирана за работата на комплекса, за да няма сериозни сътресения през това време. И да не избягат хората. Къде виждате най-големите трудности за следващите 4 години? Трудностите са именно там. В икономическата сфера, трансформацията на региона, зелената сделка. Това считам, че ще бъде най-голямото предизвикателство пред региона и общината. Като говорим за Мини Марица Изток, сега по време на цялата, към финала на разговора сме вече, по време на цялата кампания и на мен, както и на други хора, не само на мен, ни направи впечатление, че като че ли почти никой от кандидат-кметовете не говори за културни политики в развитието на градовете. Напротив, в нашата програма имаме страшно много култура като присъствие. От една страна културно-историческото наследство, гробницата, която е в под общината, другата, която открихме в момента на Зеления клин, която също трябва да бъде експонирана, съответно направена достъпна за хората. Също така банята на Старозагорските бани, с която ще кандидатстваме по проект. Това са няколко големи проекта, които са свързани с археология, с културно-историческо наследство, които трябва да бъдат осъществени от общината през следващите години. Отделно от това ние трябва да наситим града с повече културни мероприятия, с повече съответно големи събития, които да привличат хора и те да тласкат съответно и местната икономика. И отделно от това Кукления театър, знаете, че има прекрасен проект, който трябва да се осъществи за обновяване на сградата. Това, което сме поели ангажимент ние, че държавата като помогне с определена сума, която може да не е 100%, общината също може да има своето участие и съответно да обновим и тази сграда, така че аз считам, че... Тя трябва да се построи даже. Центъра, да, точно за това така. Говорите, да, за Центъра за експериментално да. Изкуство. Така че има много култура, която присъства в програмата, като че ли наистина много от кандидатите подминаха тази тема, но специално в нашата програма основният фокус беше именно към образование и култура. Добре, ако искате и за образованието, кажете нещо. Между другото, как коментирате този тоя, не знам дали е скандал, но наистина е доста шокираща новина за задържането на шефката на регионалния инспекторат? В годините при мен са идвали хора, които са споделяли всичко това, което в момента се така се тръби навсякъде по медиите. Арестуване е, да. Арестуване е. Но аз винаги съм казвал, че общината не е разследващ орган. Да не говорим, че от общината не зависи кой да бъде директор на регионалния инспекторат. Зависи от политическата сила обаче. Зависи от държавата и от министрите, да, които ги назначават. Да.
Така че не мога да коментирам нещо без да съм достатъчно запознат с подробностите. Не сте. Но пак казвам, че аз тези неща съм ги чувал във времето, защото при мен са идвали много директори, които по един или друг начин са споделяли, че нещо не е наред с управлението на инспектората, че има съответно натиск за така назначения и така нататък. Така че това мога да коментирам, защото това знам. Добре, за да не завършваме така с тази тема, да един финал търсим на разговора. Нека да си пожелаем успех на Стара Загора, защото града ни е прекрасен. Какво ще бъде успех след 4 години за вас? Успех ще бъде да реализираме всички набелязани приоритети. Хората са гласували за конкретна програма. Ние раздадохме 30 000 флаера в кампанията. И за личност са гласували, както започнахме разговора. Но личността е тази, на която имат доверие, че ще изпълни всички тези приоритети, които са заложени. Така че аз поемам ангажимент да работя за това. Знам какво означава да продължа да работя за Стара Загора в момента. Това означава, че трябва да прескачам нови летви. Тоест, аз трябва да бъда по-добър от това, което съм бил до момента. Благодаря ви за това участие. И аз ви благодаря. Успешен ден. В четвъртък ще бъде първата сесия, която точно така. Ще сформира новият състав на Общинския съвет в Стара Загора. Ние ще предаваме директно и този път. Така че гледайте рекламите сега.